Европа готова да затвори границите. У нас заразените вече са 81, а властта поиска още по-крути мерки. Времето ни стича като пясъчен часовник. Трябва да се готвим за най-лошото. Няма да ни се размине. Поискаха и пълна карантина за Банско. Забраняват запор на заплати, пенсии и сметки с закон за извънредното положение. Въвежда се и ново изискване. Поне 2 метра разстояние между хората по опашките. Изведнъж се събрахме повечко. Защо тогава се събрахте? Да пием по бира. Умръзна ни вкъщи. 2 дена, 3 дена. Масови оставки на медиците от столичната втора градска болница. Аз се чувствам виновен. Но няма ли да бъда по-виновен, ако застана тук, приемим болни и аз не знае какво да правя с тях. Нямам възможност да ги лекувам както би трябвало да бъде. А парламентът реши глоби за медиците, отказали да помагат на болни. Фармацевтите готови на протест заради масираните проверки на МВР и прокуратурата. Ще останат ли аптеките затворени? Безпрецедентно решение Евро 2020 се отлага за до година. А Стоичков в мерена реч призова да си седим у дома. И кадри от сърцето на София. Как се получава доставка на храна във времена на страх и извънредно положение? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централните новини на Нова. Здравейте. Нови случаи на заразени с коронавирус у нас. Броят на хората с положителни потвърдени проби вече 81 и обхваща все повече градове в България. Кризисният щаб предложи въвеждането на нови мерки, които да ограничат струпването на хора на открито и закрито. А главният прокурор поиска карантина за цяло Банско заради положителните проби там. В парламента комисии обсъждат закона за извънредното положение, който забранява запор на заплати, на пенсии и на банкови сметки. Европа е готова да затвори всичките свои външни граници. Лидерите на 27-те се събират на онлайн събиране на извънреден съвет. Една от положителните проби от деня е на собственика на Нова Broadcasting Group Кирил Домовчиев. Самият той оповести резултата от направения тест за коронавирус във Facebook профила си. Домовчиев пише: спазвайки всички наложени изисквания за карантина, съм изолиран и в момента се лекувам. Благодаря на здравните специалисти, които полагат грижи за мен. Вярвам, че скоро ще бъда здрав и ще съм отново с вас. Пазете се, спазвайте всички правила, но не се страхувайте. Ще преборим и този вирус. А от болница София Мед съобщиха, че блокът, в който са настанени болните пациенти, е бил поставен под карантина за 48 часа. На територията на комплекса се извършват всички задължителни мерки – дезинфекция, изследване на персонала и всички останали предписания на столичната регионална здравна инспекция. София Мед ще продължи да приема спешни пациенти след изтичане на карантината. Сега, още за петия ден от въведеното извънредно положение през разказите на репортерите ни на живо от София и от Париж. Първо към допълнителните мерки, които кризисният щаб поиска. Ивета Шелигарова с последна информация. Ивета, към теб. Добър вечер. Без големи групи от хора на едно място и поне 2 метра разстояние помежду ни. Това предложи професор Мутафчийски на Министерския съвет. Под големи групи от хора се разбират всяко число по-голямо от двама. Именно причината за това беше, че пред магазините за хранителни стоки се образуваха големи опашки. Той препоръча на тези опашки разстоянието да е поне 2 метра. И още причината за тези мерки е, че въпреки, че много от хората не са на работа, те продължават да се събират в така свободното си време в различни паркове и междублокови пространства. Още за новите мерки вижте сега. Малко във видеото, но нека да видим сега на живо какво се случва в Министерския съвет. Тече извънреден брифинг. Последна информация сега. Непосредствено свързани с работата на ски пистите и въобще функционирането на града като туристически център. Анализирайки предишните резултати от пациенти, идващи от ски курорти в Европа, в щаба се затвърди мнението, че
в такива ски курорти, поради различни стечения на обстоятелствата от рода на преохлаждане на горните дихателни пътища и по-лесната им възприемчивост към вируси въобще, се превръщат в изключително застрашено място за разпространение на коронавирус инфекция. В резултат на което вчера беше прекъснат сезона във всичките наши ски курорти. В Банско се получава тревожна тенденция към нарастване на заболяването и в резултат на това щаба излезе с предложение към изпълнителната власт и по-конкретно към министъра на здравеопазването за възприемане на по-крути мерки по отношение на Банско. А именно, че от този час на днешна дата се въвеждат следните противоепидемични мерки на територията на град Банско. Забранява се влизането и излизането от град Банско на всички лица, пребиваващи на територията на града. Лицата с постоянна или настоящ адрес в град Банско, които се намират извън града, могат да се приберат по домовете си в срок до 20 часа на 18.03.2020 година. Заповедта е дълга и третира всички възможни ситуации, които възникват. А именно, отношението на туристи, към чуждестранните туристи, намиращи се на територията на град Банско. Българските туристи, които се намират там. Работата на заведения, на хранителните магазини, аптеките, банките и други обществени места. Забранява се излизането на улиците на всички жители на град Банско без основателна причина, а причината може да бъде основателна, когато се касае посещаването на тези отворени заведения, а именно магазините за хранителни стоки, аптеките, здравните пунктове, банките, застрахователни институции, бензиностанции. Никой не може да напуска или да влиза в град Банско, освен товарни автомобили, които доставят в града хранителни стоки, стоки от първа необходимост, лекарства, служители, свързани с електроснабдяването, водоснабдяването и други комунално-битови услуги, без които не може да функционира града. Здравните инспектори, полицейските служители, служителите на противопожарна безопасност, медицински лица, свързани с осъществяването на спешна медицинска помощ, която не биха могли да получат нуждаещите се на територията на град Банско. Вие ще се запознаете с мерките в следващите минути, като тя се публикува всеки момент заповедта, така че може да се запознаете с детайлите, но в общи линии е това. Благодаря ви за вниманието. Господин генерал. Аз благодаря, министър Маринов. На база на заповедта, с която ви запозна генерал Мутафчийски, Министерство на вътрешните работи взима мерки за изпълнение на разпоредените мероприятия в настоящата заповед. Разпоредил съм на главния секретар и директорите на главни дирекции, включително и директора на областна дирекция Благоевград, да предприемат всички законови мерки, за да гарантират изпълнение на заповедта. Искам да обърна внимание към всички граждани, включително и към медиите, да спазват стриктно разпоредбите, да не навлизат в зоната или да излизат от нея, тъй като това се счита за нарушаване на карантина. А знаете, съгласно новите промени в наказателния кодекс, член 355, алинея 2, е предвидено доста сериозно наказание, лишаване от свобода до 5 години и от 5 до 50 000 лева глоба. От 10 до 50 000 лева глоба.
Нещата са изключително сериозни. Мерките целят да минимизират до голяма степен разпространението на заразата. Няма да се връщам към това, което ви обясни генерал Мутафчийски, но искам да ви запозная, че в днешния ден растат случаите на констатирани нарушения на карантинните мероприятия от граждани. Естествено, във всеки един такъв случай се образува проверка, която се докладва в прокуратурата и се прилага члена, който ви цитирах преди малко. Обръщам се отново към всички граждани да се отнасят сериозно към разпоредените мерки от органите на регионалните здравни инспекции, на Министерството на здравеопазването, да изпълняват разпореждането на органите на Министерството на вътрешните работи. Само по този начин ще продължим да ограничаваме, доколкото е възможно, бързото разпространение на заразата. Благодаря. Вицепремиерът Захариева. Към момента на подани на Министерство на туризма, от преди малко, на територията на град Банско има около 200 чуждестранни туристи, които са в хотелите. Вече сме се свързали с посолствата на държавите, от които има големи групи, по-големи групи. Чуждестранните туристи ще могат в рамките на 24 часа да напуснат града, ако останалите ще бъдат под карантина и ще трябва да спазват всичките мерки по заповедта на министъра на здравеопазването. Не са много наистина туристите, даже тъй като част от туристите от Великобритания вече и към този момент напускат, ще бъдат извозени с... Днес са напуснали две групи с два полета, чартери за два града в Великобритания. Израелските туристи са напуснали вчера и днес. Има все още малко туристи останали там. Те също ще бъдат, ако решат да напуснат. Ние ще осигурим заедно с Министерство на транспорта контролирано извозване до летището и съответно напускане на страната. Позволявам се само да допълня, тези строги карантинни мероприятия за сега са за срок от 2 седмици. За да не се получава паника, уточняваме, че въпреки строгия контрол ще е възможно. Вносът на хранителни стоки и всичко, което е необходимо за бита на гражданите, разбира се, през съответните контролно-пропускателни пунктове. Ако има нужда от износ на продукция, създадена на територията на Банско, това също ще бъде възможно през контролно-пропускателните пунктове, но при стриктен контрол и при двата случая ще се прави дезинфекция на превозните средства. Уважаеми колеги, понеже имаме много задачи в предстоящата вечер и нощ, боя се, че ще имаме време да говорим само на 2 или 3 въпроса. Заповядайте. BTV, може ли да ни кажете дали ще могат, дали ще се изпратят допълнително полиция в града и допълнително лекари в случай, че се налага? Едва ли в Банско има достатъчно медицински персонал? Значи уточнявам да е ясно, на територията на град Банско има районно полицейско управление. Така или иначе служителите са оттам, те попадат в тази карантина. На територията на град Банско служителите ще продължат да изпълняват своите служебни задължения. На контролно-пропускателните пунктове, които са на подходите, входно-изходните артерии на град Банско, ще бъдат служители от други части на страната. Какви са очакванията ви? Може ли да спазваме някакъв ред все пък? Генерал Мутафчийски е вице-премьер Томислав Дончев. Генерал Мутафчийски, може ли да ни кажете дали ако има нужда от лекари, там ще бъдат изпращани? Благодаря ви. Абсолютно. Това е едно от изключенията в напускането на града, когато има спешни случаи, които не могат да се решат с силите, с които разполага града. Главният инспектор на Републиката, санитарен инспектор, ще ви каже колко медицински лица има на територията на град Банско към този момент. Заповядайте, господин. Благодаря.
Банско е около 10 000 град, разполага с медицински център, с специалисти по вътрешни болести, по педиатрия, неврология в рамките на медицинския център, плюс 5 общо практикуващи лекари, които са местни, практикуват в града. За една нормална ситуация това е нормално медицинско обслужване, а всеки друг, който се нуждае от по-специализирана помощ, ще бъде безпрепятствено с линейки превозван до най-вече областната болница Благоевград, за да получи цялата необходима помощ. Генерал Мутафчийски и вице-премиер Дончев, моля ви, въведете ред да не се надвикваме наистина като мисирки. Генерал Мутафчийски и вице-премиер Дончев, днес Емил Димитров постави много сериозен въпрос за изгарянето на клиничните отпадъци, за унищожаването на клиничните отпадъци. Взели ли сте някакви мерки, защото това може да предизвика не само зараза, но и паника, ако някой фейк новинарски сайт намери клинични отпадъци или ги постави и ще каже, това са заразени с коронавирус. Ставаше дума и за това дали трябва да има обществена поръчка. Така. Днес една от срещите, която проведе щаба, беше точно с министъра на околната среда и водите. Темата, която се дискутираше, че има подозрения за недоброто извозване, съхраняване и унищожаване на така наречения биологичен отпадък от лечебните заведения. Всяко едно лечебно заведение има договор с съответни фирми, които са длъжни да го извозат, да го съхраняват и да го изгарят. В тази ситуация, която се намират няколко болници в столицата вече, и не само в столицата, вече на много места в България, щабът препоръча на министъра и ще му дадем писмено предписание до срок до една седмица да бъдат подготвени два инсинератора, които се намират на територията на Източна България. Първо един е в Девня, другия е в София, и да се организира събирането от всички болнични заведения, които има коронавирус заразени, този биологичен отпадък, под особено строг надзор да се изгарят в тези два инсинератора. Разбира се, ситуацията е на форс-мажор и на извънредно положение, така че трябва да се съобрази и с това как ще се направи законно цялата процедура. Ние даваме препоръка по това, спешността на тази задача и важността на тази задача. Има допускания, които могат да бъдат по договаряне и така нататък във форс-мажор. Да. Колко се премиер Дончев, част обществена поръчка ли ще бъде или как? Как приключи, новината дойде от там. Затварят Банско, въвеждат пропускателен режим в следващите две седмици. Хората, които в момента са там, не могат да излизат и да влизат в града, а пък тези, които са извън Банско, могат да се приберат до утре до 20 часа. Хората, които живеят и в момента се намират в Банско, не могат да излизат по улиците на града, освен ако нямат основателна причина. Да отидат до аптека, точно хранителни така стоки, бензиностанции. Освен това, там има чужденци, не са много. Вече израелците и британците си заминали, около 200 души. Но за тях са информирани техните посолства, за да могат да ги извозят до 24 часа. Тази новина за пълната карантина дойде по-рано през деня и като предложение. Призива за затваряне на града под карантина се чу още този следобед. Мярката беше поискана от главния прокурор Иван Гешев. За мен е крайно наложително и го казвам съвсем откровенно, незабавно да бъде поставена под карантина град Банско, и това го казвам съвсем отговорно. И сега, дали вече Банско е под блокада? Картина на живо. Сега включваме Антон Чавдаров, който е там. Кажи ни какво се случва при теб. Затворено ли вече Банско? Здравейте, ние се намираме в централната градска част на Банско. Това, което прави впечатление тук, че непрекъснато обикалят патрулиращи автомобили, които предупреждават гражданите да се прибират по домовете си. И все още има такива, които обикалят, явно не разбрали за плътната забрана да се придвижват свободно из града. Малко по-късно ще разберем дали вече на входовете и на изходите на Банско има полицейска блокада и дали все още се позволява излизането и влизането в града. Или пък след това, което се казва от кризисния щаб, всичко това, което беше казано, влиза моментално в сила. Още вижте в репортажа.
Искането на главния прокурор съвпадна с заседание на кризисния щаб в града. Считам предложението за разумно. За да се опазим от това разпространение, трябва да останем само местните граждани, евентуално гостите, които са български граждани, виждам, че са намалели почти до минимум. Това ще бъде един от начините да се предпазим, да не влизат нови лица. Ние, които сме тук, да спазваме стриктно указанията на Националния оперативен щаб. И ние сме готови да подпомагаме по всякакъв начин община Банско и населението на община Банско, но към момента нямаме повече информация какви ще бъдат точно тези мерки. А площада в Банско и днес не остана напълно пуст. Хората изразиха съгласие с предложението на главния прокурор. То трябва да вземе някакво решение. Ако не е това, може би трябва да е и по-строго. Аз също заботих сервитьорка и не знам с какви туристи съм контактувала. Освен, мисля по-бързо да действам, да мога да се прибера в Габрово. Ски зоната вече изцяло затворена. Кабинките от лифта са прибрани. Иначе в сградата на общината зад мен продължава вътре да бъде кметът на Банско Иван Кадев заедно с кризисния щаб в града. Както разбрахте, той приема предложението, което вече беше прието. Ще видим малко по-късно и първите му коментари след влязлата в сила вече пълна карантина в Банско. Няма и как да не се приеме. Антон Чавдаров от Банско. Днес, между другото, бяха съобщени за още 14 нови случая, средно тежки случая на заболели от COVID. Някои от тях са от Банско. Продължават и тестването на още хора, така че такава е ситуацията в момента там. Сега да видим репортажа с новите мерки на Ивета Шилигарова, който прекъснахме преди малко. Те бяха предложени от кризисния щаб за цялата страна. Докато все още броят на официално заразените у нас е сравнително нисък, от кризисния щаб предлагат допълнително затягане на мерките за социална дистанция, включително да спрем да се събираме на групички. Повече от двама възрастни да не се събират на открити пространства. Веднага ще ми зададете въпроса, опашката, която е пред супермаркета, опашката да бъде минимум през 2 метра и с определените норми за допускане вътре в самия супермаркет. Търговски вериги въведоха препоръките още преди да станат задължителни. Трябва всички да ги спазваме. Задължително, защото това е за нашата сигурност. Всеки изчаква. Много е тихо. Всички мълчиме. Страх ни е. Страхът обаче е в по-малки количества в парковете и градинките пред блока, където, въпреки препоръките, хората намериха време за раздумка в компания. Изведнъж се събрахме повечко. Не се ли притеснявате? Еми, притеснява се, ма малко. Защо тогава се събрахте? Да пием по бира. Умръзна ни вкъщи. 2 дена, 3 дена. Властите вече призоваха по възможност да плащаме сметките си онлайн. Въпреки това опашки има и пред фирмите за разплащане. Искам тук всичко на куп си плащам и не хода да се плаща. Не искам да се занимавам с тия онлайн, така. Разбираш ли? За по-тежки времена, ако излизането се забрани изцяло, кризисният щаб се е свързал с фирми, които произвеждат вакуумирана храна. Пиле някакво с сос, кюфтета с сос, съвсем нормална храна, която без консерванти се приготви с вакуум и може да е годна 3 месеца при съхранение в хладилник. Това е добро решение за всички, които имат проблем с снабдяването. Междувременно стана ясно, че един от потвърдените случаи за COVID-19 е на мъж от Троян. До вчера той е работил като ски учител в Банско. В социалните мрежи мъжът призовава всички, които са имали досег до него, да се свържат с личните си лекари и да останат под карантина. Заразени с коронавирус се оказаха и няколко израелски туристи, които са дали положителна проба, след като са били на ски почивка в Банско. В парламента започна гледането на закона за извънредното положение. Ето и по-важните акценти в него. Без запор върху банкови сметки, върху пенсии и заплати по време на извънредното положение. И още. Работодателите да могат да пускат в платен или неплатен отпуск служителите им без тяхно съгласие. Докато трае извънредното положение, да не могат да се правят запори върху движими и недвижими вещи на физически лица. Предвиждат се и до 3 години затвор и 10 000 лева глоба за невярна информация. Извънредните текстове вече минаха през парламентарните комисии. А нашият репортер Ивелина Николова ще ни каже още за всичко това. Ивелина.
Добър вечер. Законът с извънредните мерки беше приет на първо четене от три парламентарни комисии тук в партийния дом. За дебатите дойдоха главния прокурор и няколко министри. Според Иван Гешев са необходими още по-строги мерки, а между ГЕРБ и БСП имаше лек спор за това дали законът е изряден. Извънредното положение събра главен прокурор, министри и депутати за гласуване на промени в законодателството заради извънредната ситуация. Времето ми стича като пясъчен часовник. Опасявам се да не е изтекло. Този законопроект вчера може би е бил актуален. Към днешна дата според мен не е актуален, а утре ще е безмислен. Трябва да се вземат много по-радикални мерки за предотвратяване на такива сценарии, които вече виждаме, че се развиват в цяла Европа. От БСП посочиха, че имало пропуски в закона и ще ли да дадат своите предложения между двете четения. Не съществува никаква дилема, здраве или бизнес. Да се запази и да ограничи разпространението на вируса по максимален начин, както и да се запазят елементарните условия за живот на българските граждани. От ДПС поискаха още по-строги мерки. Всичките ни предложения ще бъдат посока на по-строги ограничителни мерки. За кого една сделка може да е спешна? От гледна точка на кого? На измамника, който води една възрастна жена да открадне апартамента в тая суматоха? Според вносителите от ГЕРБ нямало как да се предложат идеални текстове при извънредна ситуация. Разбира се, че трябва да бързаме в частта да се предприемат много спешни мерки за налагане на карантина, за налагане на изолация, дори ако щете, да не се стига до разпространяването на тази зараза. Правосъдният министър посочи, че забраната за командировки не трябва да се отнася за шофьорите, които трябва да снабдяват населението. Да, тук вероятно може да се намери една по-гъвкава редакция, за да може тази категория лица плюс категорията лица, дипломатически агенти и служители, да имат възможността в изключителни случаи да пътуват. А екоминистърът поиска от депутатите промяна в закона за обществените поръчки за обезвреждане на пестициди и опасни отпадъци. Всички заболели от коронавирус в болниците, които в момента ги обслужат или ще ги обслужат за бъдеще, генерират огромно количество отпадъци. По време на гласуването в социалната комисия БСП поискаха отново отлагане на плащания за битовите сметки, но управляващите посочиха това като крайна мярка. Вижте, ние трябва да направим всичко това, което е разумно и освен това трябва да си даваме сметка, че първо на този етап ние все още сме на четвъртия ден от обявяване на извънредно положение. Никой не знае колко време ще продължи то. Нашите надежди са, че самото извънредно положение наистина ще бъде максимално кратко. Законът с мерките за извънредно положение беше приет на първо четене от Правната, Здравната и Социалната комисии в парламента, като само от БСП гласуваха въздържал се. Предстои законът да бъде гласуван и от депутатите в пленарната зала. Информация на Евелина Николова. Благодарим. И първи арест заради неспазване на извънредното положение. Полицията в Бургас задържа собственик на заведение, защото е отворил въпреки забраната и получените още в събота указания да спре работа. Мъжът сложил съгледвачи, които да следят за полицейските патрули, но въпреки това е бил изненадан. Стоп на туризма до 13 април. Трима министри отправиха остра критика към пътуващите не по работа. Не е време за туризъм. Около това се обединиха ръководителите на транспорта, туризма и външните работи. Въпреки предупреждението и в момента зад граница на почивка са 483 българи. Туризма и превоза на пътници остават на втори план след борбата с заразата. За да се ограничи разпространението на коронавирус, пътуванията, които не са належащи, а именно тези с цел удоволствие, трябва да спрат. Много е безотговорно всичко това. Наистина, уверявам ви, като министър на туризма, за мен е много тежко да виждам как няма на практика туризъм, но това не е в България, това е в целия свят и това е в името заедно да се борим срещу тази зараза. От днес временно до 13 април да бъдат преустановени всички действия, дейности по закона за туризма. Основно вътрешен туризъм, изходящ туризъм, с цел екскурзии, организирани пътувания, входящ туризъм. Държавата все още не е решила дали и как ще помага на туристическия бранш, който тепърва ще е изправен пред загуби и криза. Изтеглянето по спешност към страната ни обаче може да се окаже скъп разход за всички. Няма да остане случай, който да не бъде разгледан, но трябва да е ясно.
всеки носи индивидуална отговорност за своите решения да пътува където иде, както и носи отговорност за сметката, която трябва да се плати. За блокираните превозни средства на границата с Австрия държавата е издействала еднократен специален коридор, който ще бъде отворен в 21 часа днес. Ситуацията на границата между Унгария и Австрия. Около 30 км в момента е опашката в Австрия. Ще бъде осигурен кортеж за преминаване през Унгария, след което през Румъния, така че нашите сънародници да могат да се приберат. Транспортните министри на европейските държави ще обсъждат как да запазят смисъла на Съюза, а именно свободното придвижване на стоки, въпреки корона кризата. Има освен жизненно важни стоки, като хранителни продукти, като лекарства и като други неща, компоненти за производство, трябва да осигурим възможността, усещането за това, че единният пазар в Европа функционира. Държавата моли тези, които постоянно живеят в чужбина, да останат там и да спазват указанията на държавата, в която са. Българска държава не може да гарантира дали някоя друга държава няма да затвори сухопътните или въздушните си граници. Всички дипломатически служби на България по света работят, за да се гарантира, че сънародниците ни имат постоянна информация и могат да получат помощ. А по-рано днес премиерът Бойко Борисов направи проверка на завода във Враца, в който вече се шият предпазни маски и облекла за българските медици. Те са от специална материя, която не пропуска течности отвън навътре. В завода работят 350 души. Днес ще бъдат готови първите 200-300 бройки, които веднага ще бъдат разпратени из цяла България. Останалите 1600 ще се произведат до утре. Първите 100 бройки, разкарвате ги до довечера, каквото излиза. Се разкарва, за да можем съответно лекари, медицински сестри, санитари. До вечера 6 часа имаме Европейски съвет по интернет. Тече една голяма европейска поръчка. Ако 100 капацитет се работи до 8-10 хиляди облекла, което казвате, да си изпратят или да им изпратиме сертификати, да видят. Така че може и с производство да се включим в поръчка. Не само да чакаме някъде да се произведат и да се дадат. Виждате, много компании в света вече не доставят ангажираните количества, така че ние си помагаме сами. България затваря границите си за чужденци. От полунощ София временно забранява влизането на лица, идващи от 16 държави. Сред тях са Италия, Испания, Франция, Германия, Нидерландия, Швейцария, Великобритания и Северна Ирландия, Южна Корея и Китай. Изключение ще се прави за хората с постоянно, дългосрочно или продължително пребиваване у нас, както и членовете на техните семейства. Северна Македония затваря също границите си за чужди граждани от днес. Преминаване ще бъде позволявано само за транзитно преминаващи камиони с сток. Самолети няма да може да кацат на летището в Скопие, освен за военни, карго и хуманитарни полети. Същата мярка за чужденци въведе и Русия, където за момента са регистрирани почти 100 случая на коронавирус, но има и 8 излекувани. Очаква се през следващите 30 дни външните граници на Европейския съюз да бъдат затворени. И като говорим за забрани, да добавим, че предложението на Европейската комисия за ограничаване на пътуванията не предвижда задължително спиране на гражданските полети. Някои лидери, като Емануел Макрон, представиха мерките като окончателни, но на практика какви ще бъдат, се договаря в момента в видеоконферентна връзка между лидерите на 27-те и ръководителите на Евросъюза. А Франция е във война. С тези думи на президента Макрон, страната направи рязък завой в политиката за борба с коронавируса. След седмици на наистина умерена реакция последваха 2 дни на въвеждане на много по-строги мерки. Реално хората вече нямат право да бъдат навън. Включваме Петя Желева, поне така беше информацията по агенциите. Кажи ни ти защо си навън? Какво се случва в Париж? Добър вечер, Ани. Ами защото работя. И работата в този случай изисква да съм навън, но уверявам ви, около мен има 3 полицаи, преди малко бях проверена, защото от днес, според новите мерки, които президента Емануел Макрон разпореди,
Никой няма право да напуска дома си, освен ако не е по работа, и то ако работата не може да се осъществява от вкъщи, по медицински нужди или да пазарува от най-първа необходимост. Всеки, който напусне по дома си, независимо по колко пъти на ден, трябва да носи със себе си една декларация с попълнени лични данни и причината, поради която е решил да напусне дома си, иначе глобите са много строги. Над 100 000 полицаи ще бъдат разпръснати в цялата страна, за да следят за спазване на тази мярка. Вижте повече от следващото видео. По улиците във Франция се появиха полицейски патрули. Мерките, които обяви президента, влязоха в сила днес, по обед. Практически веднага полицията започна да спира хората по улиците и да им търси сметка, защо не са у дома. Правилата са прости, но още по-просто е това, което трябва да направите вие. Останете си у дома. Това е начинът да спрем разпространението на заразата. Полицаите спират не само пешеходците, проверки се правят и на пътуващите в автомобили и популярните в Париж скутери. Гражданите трябва да попълват формуляр с данните си, причините да са на улицата и друга информация, която им искат властите. В момента, от полунощ до сега, сме изкарали на улицата 100 000 патрулни полицаи. Тяхната задача е всеки човек да попълни и подпише декларацията, ако е излязъл навън. Тъй като от днес границите на страната са затворени, на летищата много туристи се оказаха в неприятна ситуация, особено тези, които са пристигнали в страната преди властите да започнат да затягат мерките. Малко прекалява, трябва да можеш да ходиш по улицата, ако искаш. Според мен хората трябва да имат избор. Излязох и ме спряха за проверка. Полицията те кара да подпишеш клетвена декларация. Предупредиха ме, че всеки път трябва да си носи документ за целта на излизането ми, освен личната карта. Видяхме въоръжените патрули в Париж, но въоръжени патрули в Сърбия, акции на командосите в Украина и църковни служби по улиците в Грузия. От цяла Европа идват новини за борба с коронавируса, от драстични ограничения до молитви за здраве. Вижте. Тежко въоръжени патрули се появиха по улиците в Белград. Сърбия въведе мерки, много подобни на тези в България, забрана за работа на търговски обекти и заповеди за ограничаване на социалните контакти. Не стана ясно каква е причината за въоръжените патрули, но такива, освен пред парламента, имаше и пред инфекциозните болници в столицата. Естествено, че е неприятно. Няма много хора по улиците, но особено трудно е за нас. С малките деца затворени са вкъщи и не им е лесно. В Украина имаше акция на специалното звено на полицията срещу крадци на хирургически маски. Доскоро маските не струваха почти нищо, но сега стойността им скочи значително. Престъпна група обрала производител на маски в Киев. Командосите издирали бандитите и след спецакция иззеха обратно 100 000 бройки. Вместо да договорят цената на продуктите, както били казали, бандитите нападнали човека, взели му маските и го набили. Носили са оръжие и фалшиви полицейски униформи. А в Грузия православната църква започна да пръска със светена вода улиците срещу заразата. Натоварени в карусериите на камионетки, поповете бяха изкарани от храма, с икони и чимшири в ръцете преминаха по улиците на Тбилиси, благославайки всички по пътя си. Някои хора се приближаваха, за да бъдат поръсени със светена вода, други снимаха атрактивната акция с мобилните си телефони. Без прецеденти в спорта, Европейското първенство Евро 2020 ще се проведе до година. Новите дати за шампионата на Стария континент са 11 юни, 11 юли 2021. Решението беше взето след извънредна видеоконферентна среща на УЕФА. По програма Евро 2020 трябваше да се проведе това лято в 12 различни държави на Европа, като нова Broadcasting Group щеше да излучи съвместно с БНТ всички двубои. Предстои УЕФА и националните лиги да вземат решение как ще се довършат Шампионската лига и Лига Европа, както и националните първенства през този сезон. Отлагането на Евро 2020 отваря прозорец пред това да стане през лятото, ако ситуацията с COVID-19 го позволява. И обратно у нас напрежение сред фармацевтите заради масираните проверки срещу спекулата с цените в аптеките. Аптеки затварят и отказват да обслужват граждани, защото подготвили документи за проверяващите. Ивелина Драгнева за това, работят ли аптеките или не. Ивелина, към теб. Здравей.
Добър вечер. Екипи на няколко институции влизат в аптеки в цялата страна, за да правят проверки. В тази аптека зад мен са били установени две нарушения. Едното е за липса на етикети на някои от продуктите, а другото е за това, че голямо количество спирт не е било поставено в определен специален метален шкаф. И така, изискани били множество документи. Собственикът на тази аптека зад мен е преценил, че трябва да затвори, за да може да ги изготви и след това да ги предостави на институциите. В днешния ден същото направиха и много други негови колеги и затвориха аптеките си, а вътрешният министър Младен Маринов определи тези действия като вид спекула. От фармацевтичния бранш нарекоха проверките на контролните органи и репресия. Наистина в този момент, когато всички са изключително натоварени, живота им е заплашен, аз имам подадени молби, например, за напускане от фармацевти, от колеги, никой не иска да работи в аптеката и в този момент усещаме това като репресия. В една от аптеките са влезли 13 човека от всякакви институции и тя е малка аптеката, 40 квадрата и не е имало къде да се съберат проверяващите. След края на проверката аптеката затворила за граждани. Подготвят един куп документи, които се изискват. Документи, нали, за приход, цени, на които е продавал, явно искат да видят. Нали, няма спекулативни цени. Същото се случило в много други аптеки в страната след края на проверките. Трябва да бъде там, където е за по-ограничен персонала, затворена аптеката, за да бъде укомплектован този набор от документи и да бъде изпратен на съответните институции. В интервю пред Българското национално радио вътрешният министър Младен Маринов определи решението на фармацевтите да затворят аптеки също като вид спекула. Той уточни, че идеята на проверките е да няма спекулативно увеличение на цените и да не се допуска човек да купува повече лекарства, отколкото са му необходими. Младенов заяви и, че контролът не пречи на нормалното функциониране на аптеките. От бранша не са съгласни. Получаваме обаждания от колеги, че влизат по 7-8 проверяващи в аптека. По този начин се компрометират мерките предприети за неразпространяване на вируса. Държавният контрол, начина по който той е организиран, също трябва да се съобрази с това извънредно положение. От окръжната прокуратура в София не са установили днес спекула с цените на лекарствата. Издадени са множество предписания за дезинфекция. И оставки в столичната втора градска болница заради коронавируса. Лечебното заведение трябва да се преструктурира в инфекциозна болница, но медиците там твърдят, че нямат капацитет и условия да лекуват заразените с COVID-19 пациенти. Стигна се и до много обвинения, още за напрежението от Марина Малашева и операторът Бисер Милков. След 35 години във втора градска болница, доктор Георги Тодоров взима решението да я напусне. Аз се чувствам виновен. Но няма ли да бъда по-виновен, ако застана тук, приемим болни и аз не знае какво да правя с тях? Медикът подава оставката си вчера заедно с повече от 80 свои колеги. На път да се сбогува с болницата е и медицинската сестра Аделина Милушева. За мен беше също много тежко това решение, защото повече от половината живот ми е минал тук, но ние наистина не сме подготвени. Медиците казват, че нямат опит в лечението на инфекциозно болни и не разполагат с нужната апаратура. Несериозно е да ни изпращат за 1-2 часа да ни обяснят нещо анестезиолозите, как да се интубират пациенти. В опит да ги разубедят, при тях отидоха колегите им от Лекарския съюз. Хората очакват това от нас, а не да седиме тук и да плачеме за нашата си работа. Държавата е в извънредно положение. Съгласен съм. Ние не можем да абдикираме и да дезертираме. Не мога да защитя сестрите, не мога да защитя санитарите. Те не са табуретки, които могат да бъдат сменени напред-назад. От столичната колегия поеха ангажимент да заемат местата на тези, които ще напуснат. Това е момента, в който се усява кой е истински лекар, кой изпълнява дълга си, кой е честният лекар и хората, които са дошли случайно в нашата професия. Аз, например, имам родители, онкологично болен, майка с много хронични заболявания. Аз съм тук със сигурност обречена, че ще се разболеят и ще им подпиша смъртната присъда, защото те няма да го преживеят. Никой от нас не абдикира, просто искаме да бъдем защитени. При медиците отиде и столичния кмет с обещание. Няма да се приемат болни, докато няма капацитет и възможност болницата за това. А ръководството част по-скоро трябва да реши как да преструктурира дейността. Първоначалният план беше тук да бъдат разкрити 50 легла за лечение на пациенти с коронавирус. Но за да се потуши напрежението, сега едно от предложенията е техния брой да бъде сведен до 10. Обсъжда се само едно отделение в болницата да бъде обособено като инфекциозно. И останалите отделения да продължат своята нормална работа, разбира се, до момента, до който не се появи пациент. Междувременно директорът на лечебното заведение отправи апел.
искам да призова за доброволци, които да дойдат, да работим заедно. А дали медиците ще останат на работа, ще зависи от начина, по който ще се организира лечението на пациенти с коронавирус. За новините на Нова, Марина Малашева. Междувременно бизнесът поиска намаляване на акциза на спирта. Вече е проведен такъв разговор с правителството, за да може и да започне бързо производство на дезинфектанти и да се избегне спекулата с техните цени. Един от заводите вече е започнал да произвежда дезинфектанти. Бизнесът е и предоставил на правителството списък от мерки, за да се защитят работните места и възнагражденията на служителите там. И още за предизвикателствата на извънредното положение и принудителната изолация вкъщи, незапомнен ръст на онлайн пазаруването отчита търговци. Очаквано фирмите трудно смогват да обработят всички поръчки. В същото време различни организации и бизнеси предлагат и безплатни онлайн занимания, за да стимулират хората да си стоят вкъщи. Как така животът ни започва реално да се прехвърля в мрежата? Следва онлайн разказ сега от Николай Василковски. Ники. Интернет на този етап все още е място, където човек няма как да пипне какъвто и да било респираторен вирус. Точно по тази причина хората масово започнаха да го използват за онлайн пазаруване. В същото време, ако се заробим по-дълбоко в мрежата, можем да открием буквално десетки начини да прекараме добре времето си, а дори и да научим нещо. Как става това за животът онлайн, разказваме с оператора Мария Балканска. Онлайн търговците не могат да смогнат с наплива от поръчки. Една от интернет платформите за доставка в района на София обслужва понад 650 заявки на ден. От вчера сме пуснали и нощна смяна, за да можем да издаваме и още повече поръчки и търсим още хора за склада, които да ни помогнат да събираме самите поръчки, което е в момента голямото предизвикателство. И като заявки, какво се търси най-много? Съвсем нормално. В момента са основните стоки и консервите. Натоварен трафик през сайта си отчитат и от голяма търговска верига в Шумен с доставка в целия Североизток. Около 10 пъти се вдигнаха поръчките през сайта. Вече са между 300 и 400 на ден. Трудно има колегите. Понякога път не доставяме в точния часови диапазон, който искат клиентите. Мрежата предлага безкрай възможности за полезни занимания и отмора. Цял пакет онлайн курсове в една от големите платформи за обучение станаха безплатни. Записаните само за ден са над 2000 души. Програмиране, креатив в посока дигитален маркетинг. За учителите сме подготвили един много специален курс, който е насочен към развитие на техните дигитални компетенции. Това смятаме, че е една от най-големите нужди на образованието като цяло. Започваме предназад или ляво дясно. Едно. А след пазаруването и ученето, време за спорт. Спортният клуб по таекуондо на Националната спортна академия предлага безплатни тренировки чрез лайвстрим в Фейсбук всеки ден. Таекуондото е от 3 часа, художествената гимнастика от 5 часа. Идеята е наистина широката публика да може да се докосне до някаква физическа активност вкъщи и колкото по-добре организирана е тя, толкова по-качествена според мен ще бъде. И това не е всичко. Театрални постановки, оперни спектакли правят животът онлайн по-интересен от този офлайн. И още един любопитен детайл по тази тема. Световният онлайн търговец Амазон в момента наема над 100 000 нови служители, само и само да успее да откликне на всички онлайн поръчки в Съединените щати. Ники Василковски за онлайн живота ни. Благодарим ти. Христо Стоичков призова хората да стоят по домовете си, за да се предпазят от заразата с коронавирус. В пост в Инстаграм, единственият българин, носител на златната топка, показа неподозиран талант, като направи обръщението си в стихотворна форма. Ето го. И втори ден на подкрепа за българските медици. Десетки българи аплодираха хората, които са на първа линия в битката с заразата от коронавируса. На тях трябва да благодарим всеки ден. Сега към безспорния кадър на деня. Успяхме да уловим ситуация в центъра на София, която показва страха от вируса. Жена, която си е поръчала храна от верига за бързо хранене, предпочете да я получи по въже, което беше спуснато от прозорец. Вижте. Следобедните часове на София. Екипът ни се натъкна на тази ситуация. Доставка на бърза храна по домовете, но вместо през вратата, през прозореца. Жена завързва плик на края на въже и го спуска към доставчика, за да може да получи поръчката си. Дали може да ни кажете как решихте да използвате такива мерки за сигурност, когато си поръчвате доставка до вкъщи? Не,
инфекции и така или иначе това ми е общо взето една отделна. Жената разказа, че се опитва да избягва подобни доставки, освен когато наистина не се налага. Как бихте посъветвали хората, например като мен, които живеят на по-високи етажи, какви мерки да предприемат, когато си поръчват храна? Просто ще трябва да вземат по-дълго и по-дебело въже. Освен съветите, получихме и специален подарък, поднесен отново атрактивно. Ценна находка от бутилка домашно направен дезинфектант. Благодаря много за дезинфектанта. Вече си имаме и дезинфектант. Приемаме тази картина малко с чувство на хумор, но е важно да не се подава на паниката. Сега вижте на живо картина от Банско, където явно вече карантината започва да действа. Затварят входовете и изходите към града. Да, това е един от входовете към на Банско. Виждаме полицейските коли, колите, които се проверяват в момента. Както още веднъж Банско е блокирана. Да, се обличат с защитни костюми. След малко ще бъдем отново заедно, защото предстои един брифинг в Министерския съвет и информация относно онлайн съвещанието на държавните глави на Евросъюза, което би трябвало вече да е започнало. С новини от премиера около 20 часа ще бъдем отново на живо с вас. До скоро.